Автомобил, оборудван с 2 камери и специален софтуер с изкуствен интелект, ще контролира за нарушители при паркиране в синята зона в Пловдив. Камерите са монтирани в 2 посоки и регистрират в реално време дали е платена таксата или абонамент, марката на автомобила, неговия номер. Това е пилотен проект на фирма Tixi, която предоставя оборудването за автомобила на община Пловдив. Директорът на общинското предприятие „Паркиране и репатриране“ в Пловдив споделя, че с тази интегрирана система проверките се извършват 20 пъти по-бързо отколкото от служителите на общинското предприятие, с което контролът значително се е подобрил, а броят на констатираните нарушения и глоби се е увеличил осезаемо. Използването на системата VISCAR има и други предимства. Тя може да дава информация в реално време за наличието на свободните места в синя зона и къде могат шофьорите да паркират. Абонирайте се за YouTube канала ни Инфобук за още интересни новини и полезно съдържание.